Вакцинацията срещу COVID-19 започна днес във Великобритания. Излезе и доклад за възможните странични ефекти от вакцината. Какви са те? Студентските партита се превърнаха в домашни празници, след като ресторанти, барове и дискотеки останаха затворени заради мерките. Мъж излезе да се поразходи пеш след семейен скандал с жена му. Намериха го на 450 км от дома му. Добър вечер с късните новини. 90-годишна жена е първата британка имунизирана срещу коронавируса. Великобритания е първата в света започнала масово вакциниране с Pfizer и BioNTech, същата вакцина, с която се очаква да се имунизираме и ние. Масовата вакцина трябва да обхване 400 000 души през първата седмица. Необходимите 800 000 дози вече са на острова. Поръчени са 40 милиона дози от вакцината на Pfizer-BioNTech, достатъчни за 20 милиона души. Целта на властите е до април да бъдат вакцинирани 40% от британците. Вакциниран беше дори Уилям Шекспир. Ето как стана това. Шест часа и 31 минути. Ковантри, Великобритания. 90-годишната Маргарет Кинан е първият човек извън доброволците по време на изпитанията на ваксината. Получил доза от разработката на Pfizer и BioNTech срещу COVID-19. След седмица ще навърши 91 години. И за нея това е най-хубавия подарък за рожден ден, който би могла да има. В началото мислех, че се шегуват, че ще съм първата вакцинирана. Много съм щастлива и се надявам да допринеса за това и други хора да пожелаят да се вакцинират. Трябва да направим каквото можем, за да се отървем от тази ужасна болест. Със своята синя тениска с пингвинче и пожелание весела Коледа, Маргарет със сигурност не просто ще остане в историята на пандемията, но и ще бъде запомнена с усмивка. А след нея дойде ред и на Уилям Шекспир. 80-годишният Шекспир мигновено се превърна в сензация в интернет, където вдъхнови фразата «Укротяване на заразата». Ваксината е безплатна, поставянето и доброволно. По решение на здравните власти, фармацевтичният гигант Pfizer ще бъде освободен от отговорност при евентуални негативни последици за поставилите ваксина хора. Ваксинираните днес трябва да получат втора доза след 3 седмици, а имунитет срещу COVID-19 ще имат след 28 декември. Това е началото на края на пандемията, но е важно хората да продължават да спазват мерките, защото предстои да извървим дълъг път. До края на месеца се очакват още 4 милиона дози. За сега имунизациите ще се извършват само в 50 болници, които имат условия за съхранение на ваксината при минус 70 градуса. Със сигурност има хора, които по политически, идеологически или медицински причини са против вакцинацията, но според мен грешат. Приоритетно ваксини ще бъдат осигурени за 9 групи хора, сред тях тези от домовете за възрастни и служителите там. Медиците и другите служители на първа линия в борбата срещу вируса, както и всички над 80 години. От Бъкингамския дворец не потвърдиха новината, че 94-годишната кралица Елизабет II и 99-годишният принц Филип ще получат доза от разработката на Pfizer. Великобритания е една и засегнатата европейска държава. Жертвите на вируса са над 60 000. Заразени са повече от 1 милион и 700 000 души. А сега за безопасността, ефективността и установените досега странични ефекти на тази ваксина. Федералното управление за контрол на храните и лекарствата в Съединените щати потвърди в доклад, че ваксината на Pfizer и BioNTech е безопасна и отговаря на стандарта за спешно разрешение на използване. Освен това, нейната ефективност е 95%. Институцията ще реши до дни или седмици дали да разреши ваксината. Регулаторът съобщи, че препаратът е ефективен най-вече 7 дни след последната доза. При близо 43 300 доброволци страничните ефекти са следните. Най-разпространени – реакция на мястото на инжектиране. Малко над 84% са проявили такъв ефект. Умора – близо 63%. Главоболие – малко над 55%. Освен това, скованост, изтръпване, болки – вставите и треска са по-редките странични ефекти, които са наблюдавани.
Първите дози ваксина ще дойдат в България най-рано в началото на следващата година. Това съобщи здравният ни министър. До четвъртък обаче списъците с първите, които ще бъдат ваксинирани, трябва да са готови. Само за София здравният министър направи изключение и удължи срока, тъй като желащите да бъдат имунизирани сред медиците са оказали много. Фризерите за ваксините вече са тук, но все още са празни. Ваксината ще дойде не по-рано от началото на следващата година. И както беше обещано, първите ваксинирани ще са лекарите, без значение дали са или не са прекарали COVID. Списъкът с техните имена трябва да бъде готов до четвъртък. Само за София срокът се удължава до понеделник. Това е само за територията на София, защото има изключително голяма активност и желание на колегите да се включат. Дали резултатите от бързите антигенни тестове ще влязат официално в статистиката, въпросът все още е спорен. Но министърът призна, че е за такова решение. От самото начало аз съм радетел на приравняването на антигенните тестове с PCR-ите и в момента надделяват позициите в тази посока. В статистиката от последните дни здравният министър вижда добра тенденция. По-малко заразени и по-малко натоварени болници. И обеща, че ако това продължава до четвъртък, още в петък ще издаде нова заповед. В петък ще има заповед за яслите и за детските градини, само за тях. До края на седмицата, ако така вървят тенденциите, те от понеделник ще отворят. А днес от София към 5 града тръгнаха чисто нови линейки. Тези 20 линейки, виждате, днес ще тръгнат за центровете за спешна медицинска помощ. Още 140 линейки предстои да тръгнат към други краища на страната. 42 ще са за труднодостъпни райони и обществената поръчка за тях все още тече. Необичайно тих и различен 8 декември. Тази година на студентския празник, без ресторанти, барове и дискотеки, с празни курорти и без екскурзии в чужбина заради мерките. Как тогава се празнува? Вижте. Студентски град, късният след обед. Друга година тези улици са пълни с млади хора, бързащи за последни покупки за празненството. Пред един от големите супермаркети в квартала няма опашки от пазаруващи, а трубите с покупки изглеждат скромни. Студентите разказват, че или ще се съберат в тесен кръг, или изобщо няма да празнуват. Няма да сме много хора, обещавам. Нямахме възможност да работим през цялото време и съответно няма откъде пари. Няма да празнувам. Ще стоим вкъщи. Може да празнуваме по всяко време, стига да сме здрави. Отиваме и в друга част на квартала. Място с много кафенета и ресторанти, които днес са затворени. И тук няма бързащи за празничната подготовка студенти. Тук по принцип не е така, но тази година така се случи, поради обстановката в държавата. Но до година предполагам, че ще си наваксаме. Много от студентите са с отменени резервации за зимните курорти. Аз с моя поток се разбрахме да ходим на Банско, но поради обстановката, в която сме в момента, ни се провалиха плановете. Аз все пак ще празнувам празника, но ще бъде в тесен кръг, само приятели. Ще се съберем на една виличка. Здравните власти и Столична община заявиха, че ще правят проверки за събирания в нарушение на мерките. Те са насочени основно към къщите за гостите, тъй като имаме информация, че там се подготвят различни видове тържества, с които имаме данни, че биха нарушили противоепидемичните мерки. Аз се надявам, че нашите студенти са отговорни хора, ще намерят начина да празнуват така, че да не застрашат своето здраве и здравето на своите близки. Полицията ще следи за шофиране след употреба на алкохол и наркотици. А имало ли е много нарушения на студентския празник, нарушения на мерките, ще разберем най-вероятно утре, когато излязат и проверките. Усложнена зимна обстановка в Североизточна България и Родопите. Най-много сняг има в Русенско. Заради закъсали тирове 6 часа пътят Русе-Бяла остана затворен, а шофьорите чакаха с часове движението да бъде пуснато. Силният снеговалеж затрупа пътя Русе-Бяла още през нощта. На 4 места тировете с износени гуми забуксуваха. Наложи се затваряне на пътя и безкрайно чакане за останалите шофьори. Винаги зимата не изненадва, особено ако не първия, ще е втория сняг. Така че абсолютно за Русе това нещо е нормално. Отивам за работа, стоя и чакам като всеки нормален човек. Ако не освободят, освободят. Ако не, паркираме отстрани и се прибираме с нещо друго към вкъщи. Свикнали сме, чакаме. Всеки път едно и също, къде коментирам.
Закъсалите тирове бяха изтеглени и малко след 9 часа сутринта пътя към София беше отворен за движение. Блокада за кратко имаше и на пътя Русе-Разград и Русе-Силистра заради аварирали камиони. От областната управа поискаха проверка на камионите, които пътуват с неподходящи за зимните условия гуми. Още тази сутрин за проблемните автомобили екип на ДАИ беше изпратен да проконтролира ситуацията и да наложи необходимите санкции. И те не закъсняха. Глобени са трима неизрядни шофьори. Освен с износени гуми, много от водачите се движат по заснежените пътища и с несъобразена скорост. Това е причината тир да събори оградата и да влети в двора на къща в козлодуйското село Гложене. Обилният снеговалеж създаде проблеми и по пътищата в Смолянско. Снегорин се обърна в ливада на заледен завой за село Стойките. Шофьорът е без наранявания. Имаше мъгла и лези тръгна странично и се обърна в ливадата. Без ток тази сутрин останаха селата Кутела и Славейно заради паднали дървета върху електропроводите. Аварията вече е отстранена. Поледицата е най-вероятната причина и за тежка катастрофа днес. 60-годишна жена загина между шуменските села Загориче и Браничево. В автомобил, който е шофирала, е имало още три жени и един мъж. Те са в болница, като един от пътниците е в тежко състояние. Жената, която е управлявала леката кола с касковска регистрация при разминаване с тир, се е ударила странично в него, но е загубила контрол. След тира се е движил и втори, с който е последвал почти челен удар. Трима от пътниците са излезли от колата, за да окажат помощ при ваденето на другите двама. Шофьорите на двата камиона с украинска регистрация са тествани, пробите им за алкохол са отрицателни. Създадена организация за пренасочване на автомобилите по алтернативни пътища. Министърът по европейските въпроси на Германия Михаел Рок обяви: не успяхме да постигнем съгласие за преговорните рамки с Република Северна Македония и Албания. България не подкрепи рамката на Скопие, а заместник-министърът на външните работи Петко Дойков представи аргументите на страната ни. С позицията си България цели да преодолее проблемите, а не да забави присъединяването на Република Северна Македония. Не изпитваме удовлетворение от позицията, която сме принудени да заемем, заяви Дойков, като подчерта, че двустранните дискусии между страните продължават. София потвърди подкрепата си за проекта за преговорна рамка за Албания. Германия се надяваше в рамките на нейното председателство да бъдат насрочени първите междуправителствени конференции и преговорите с Република Северна Македония и Албания да започнат. Михаил Рот коментира, че се надява по време на председателството на Португалия да има пробив по въпроса. Според него, липсата на решение за Скопие и Тирана е тежък удар върху политиката на Евросъюза за Западните Балкани. Изтичат решаващите дни за постигане на търговско споразумение между Европейския съюз и Великобритания. Документът трябва да регулира отношенията между Лондон и страните членки, след като правилата на съюза престанат да важат за острова. Ако това не стане от 1 януари, влизат в сила гранични проверки и търговски мита за стоките между острова и Европа. Още от Десислава Апостолова. Три са темите, които спъват подписването на бъдещо търговско споразумение между Европейския съюз и Великобритания. Правилата за вътрешния пазар и конкуренцията, контрола на изпълнение на договореностите и риболовът. Европа не иска британските компании да получават неправомерна държавна помощ и по този начин да се превръщат в нелоялни конкуренти на европейските. Лондон отговаря, че след 1 януари Брюксел няма да има думата за това. Двете страни не могат да се разберат и кой да бъде арбитър на бъдещето споразумение и да следи за спазването му. Другият голям проблем остава риболовът. Европа настоява достъпът до британски води за европейските рибари да бъде гарантиран. Лондон обаче е против. Да се полагат усилия, да. Компромиси също. Казали сме го честно на френските рибари, но да жертваме нашия риболов и рибари, това не и британците го знаят. Говорител на Еврокомисията не изключи възможността преговори между Лондон и Брюксел да има и до година. Това обаче няма да промени факта, че ако не успеят да се разберат в следващите дни, на 1 януари Великобритания ще напусне Европейския съюз без сделка, с всички последствия от това. В момента преговаряме за бъдещо споразумение с Великобритания въз основа на мандат, даден ни от държавите членки и подкрепен от Европейския парламент. Ако тази сделка не влезе в сила на 1 януари, тогава ще имаме ситуация на напускане на Евросъюза без сделка.
Това не изключва възможността след това отново да преговаряме. Междувременно Лондон и Брюксел обявиха днес, че са се разбрали Великобритания да изтегли оспорваните от Европейския съюз клаузи в британския законопроект за вътрешния пазар, които биха противоречали на споразумението за напускане. Да, разводът е по-тежък от сватбата, излиза тази история, чиято развръзка предстои. Сега за една друга щастлива развръзка на история, която ви разказахме в Посвета и у нас. Сава Велчев от Варна, за когото хора от цялата страна дариха кръвна плазма, вече е изписан и се възстановява у дома си. Семейството обаче преживя тежки дни, след като в края на ноември Сава загуби майка си и брат си след осложнение от COVID-19. Каузата да бъде спасен Сава Велчев обедини хора от цялата страна. След репортаж в Посвета и у нас, много дарители откликнаха на молбата за помощ на неговият баща. Имаше хора от цяла България. От София, от Пловдив, от всякъде. Нямам просто думи, не мога да изразя своята благодарност към всички, които се отзоваха и които помогнаха. Страшно много хора се обадяха и искаха да и продължават да се обаждат да даряват плазма. Само за часове много дарители отишли в кръвния център във Варна, за да помогнат на Сава. Когато се случи някаква остра нужда от кръв или кръвни съставки, човешкото излиза на дневен ред. Преживявали сме го нееднократно покрай големи бедствия и аварии, когато сме имали невероятен брой желаещи да дарят кръв. В края на ноември майката на Сава и по-малкият му брат Герман губят битката с болестта. Младият мъж също е пред в болница и дни наред се бори за живота си. Оцелява благодарение на животоспасяващата кръвна плазма, която му е влята. Днес Сава вече е сред близките си хора. В събота го изписаха от болница Света Марина, при семейството, при децата си, при съпругата. Продължава лечението с това, което са му предписали, но се чувства добре. От кръвния център във Варна казаха, че за сега имат запаси от кръвна плазма. Това е важно, за да не се бави лечението на болни от коронавирус в тежко състояние. А в Пловдив пациенти, преболедували COVID, ще могат да даряват плазма и без задължителния досега PCR тест. Изискването е да има тест за антитела или пък епикриза от болнично лечение. Решението е взето след като от Европейската агенция за наблюдение на заболеваемостта препоръчаха да се разшири гамата от дарители. Вижте. Обичайно хората даряват за свои близки, а други го правят в знак на съпричастност. Георги Обретенов е дошъл от Панагюрище, за да участва в дарителската кампания. Преболедувах болестта преди около 40 дена. Тежко изкарах. Искам да помогна на близък човек, дори и на някой друг, ако се наложи. Това ми са мотивите за добрата кауза. Специалистите от кръвния център са върнали доста желаещи да дарят кръвна плазма, защото са били без направен PCR тест. Затова в края на миналата седмица е взето решение да се разшири групата на дарителите и да се приемат преболедували с антигенен тест или изследване за антитела. Също бихме могли да обсъждаме и епикриза. Така че разширяваме възможностите за даряване, но с индивидуална лекарска преценка при всеки. От 18 ноември, когато стана възможно даряването на плазма и в Пловдив, до сега са се възползвали 68 пациенти. До сега количеството, което е поискано от всяка една отделна болница, всяко едно е било изпълнено и доставено от кръвния ни център. Отделно от това на разположение са още 22 единици, а днес се очакват и още 8. Всеки може да дари независимо от кръвната група. След първоначалните изследвания, желаещите се уведомяват дали са годни за кръводарители и се назначава час за посещение. Зимата дойде и ето, че Венеция отново е наводнена, след като я върхлетяха пороен дъжд и бурен вятър. Нивото на морето се вдигна толкова бързо, че нямаше време да се задейства защитната система от 78 шлюза, наречена Моисей. Изграждана с години, в началото на октомври тя за първи път спаси града от обичайното за този сезон наводнение. Запускането на системата обаче е нужно предизвести от 48 часа, а бурята беше изненадваща. Красивият град не избегна бедствието, което го съпътства от векове. И сега историята на един мъж, който стана известен като италианският Форест Гъмп. След семейен скандал, в условията на карантина и изолация, съпругът излязъл навън, за да охлади страстите и да се поразходи, и така не спрял 450 км. 48-годишният италианец напуснал дома си в градчето Комо в Ломбардия и след седмица бил намерен в Фано, областта Ле Марке, почти на другия край на Ботуша.
Пред полицай казал, че не осъзнал колко път е изминала, храна му давали хора по пътя. Заради това, че наруши условията на карантината, обаче той е глобен с 400 евро. А глобата платила съпругата му, която отишла да прибере беглеца. Въпреки пандемията, коледното настроение вече обхваща всички. Както винаги, децата очакват с нетърпение срещите с дядо Коледа. За някои италиански деца тази година тези срещи ще бъдат съвсем необичайни. Поколения от хора пазят в архивите си скъпи снимки от детството, на които са седнали на скута на дядо Коледа. Тази година много страни по света са в карантина и децата не могат да се срещнат с добрия старец. Някои деца в Италия се радват на видеосрещи онлайн. Една инициатива дава възможност на родителите да поръчат такава среща. Тя е празник и за онези, които влизат в ролята на най-обичания старец на света. Общуването с децата и семействата е по-вълнуващо за мен, отколкото за тях. Това е наистина чудесна идея. Имам усещането, че съм в домовете на тези семейства и се срещам с тях наживо. Правим и видеоразговори с деца, които са в болница. Те се радват, че ни виждат и за малко забравят за проблемите си. Послушните деца получават за награда линк, чрез който влизат във видеовръзка с дядо Коледа. Това е символ на близостта във времената на COVID, които са много тягостни. Аз и моите помощници даваме малко надежда на децата. COVID-ът ще си отиде, а ние ще останем с положителни преживявания. Това са мигове на радост и топлота в периода, когато много страни са подложени на строги ограничения, включително социална дистанция. Да, и така никой не може да пипне брадата на дядо Коледа, за да се увери, че той е истински. Така се разделяме тази вечер. Още новини има на сайта ни. Бъдете здрави!